Какво ще стане, ако всички бактерии изчезнат? Звучи като добра новина, нали? Всъщност, това би било една от най-големите катастрофи в историята на Земята. Да, някои бактерии причиняват болести, но над 99% от тях са безвредни или жизнено важни. Без бактериите в червата ни няма да можем да усвояваме нормално храната и да произвеждаме някои важни витамини. В природата положението ще е още по-зле. Мъртвите растения и животни почти няма да се разграждат, а азотът няма да се връща обратно в почвата. Това ще доведе до срив в екосистемите и огромен спад в земеделието. Дори кислородът може постепенно да започне да намалява, защото някои бактерии участват в процесите, които поддържат живота на планетата. Така че без бактериите не бихме живели в по-чист свят, а в свят, който бавно умира. Погледни отвъд очевидното.